Моят град. Едно предаване за хората на Добрич. През цялата 2020 година се подготвяме за една годишнина. 140 години от рождението на Йордан Йовков. Какво успяхте да осъществите през тази година? Действително, за нас тази година е празнична, както всеки път на 5 години. И бяхме предвидили много и различни събития, повечето от които успяхме да реализираме, въпреки обстоятелствата, които ни попречиха да изпълним напълно своята предварителна програма. Все пак, първото по-значимо за нас събитие беше реализирането на средношколския конкурс за поезия Възкресения, тази година посветен на Йовков. Въпреки че по това време учениците вече бяха на дистанционно обучение, конкурсът се състоя, отличихме новите млади поети за 2020 година и успяхме по почтата да им изпратим наградите, защото форматът на конкурса, знаем, е национален вече, така че той продължава да се провежда въпреки това, което става тази година. Малко по-трудно беше с предвидения маратон на четенето, защото трябваше акцентът да бъде поставен върху Йовковото творчество. Точно тук, в кабинета на писателя, който е зад мен, направихме един запис, като провокирахме интернет аудиторията да прочете Йовков. Не знаем доколко сме успели, но това беше начинът, тъй като точно в края на месец април нямахме други опции за реализиране на нашата идея. За жалост не можахме тогава през април, както се случи последните години, да проведем и нашето събитие край границата, в което два пъти в предходните две години представяхме новопреведени романи от румънски автори, чийто преводач е доктор Христо Боев. Да, това не се случи, но пък сега през месец октомври все пак доктор Боев представи своя последен преведен роман «Паяжената на паяка» от Чела Серги. Тъй, че можем да кажем, до някъде компенсирахме пропуска, който направихме през месец април. Основният наш акцент в научен план беше, разбира се, традиционната национална научна конференция. До последно и ние, и колегите, не знаехме какъв ще е форматът. И може би имахме голям късмет, че обстоятелствата ни позволиха на 30 септември и 1 октомври да съберем част от най-добрите изследователи на Йовковото творчество тук в Добрич, в Дом паметник Йордан Йовков. И нашата конференция «Непознатият, познатият Йовков» да се реализира реално. Случиха се много интересни дискусии и повечето колеги изразиха своето удовлетворение, че все пак в тази година са участвали в една не виртуална, а реална конференция. И ние сме много щастливи, че това се случи тъкмо при нас. Разбира се, в момента събираме техните научни изследвания и до година ще издадем сборник, който от поредицата сборник Добружа с всички доклади от научния форум. За мен това е много ценно. Не знам доколко вашите зрители и слушатели си дават сметка, но най-ценното от такива форуми са книгите, които остават. До сега ние провеждаме на всеки 5 години такива конференции и трябва да ви кажа, че имаме издадени около 4000 страници с научни изследвания на учени от различни поколения, с различни интерпретаторски позиции, с различни методологии. Това за нас е изключително интересно, защото да, има автори, които пишат студии върху Йовков, цели книги, но е важно да събереш различни гласове на едно място и вярвам, че изборникът, който сега ще подготвим и до година ще отпечатаме, ще излезе. Доктор Митева, вие обикновено имате и свои анализи, новооткрити факти, които ни споделяте. Тази година има ли нещо такова? Сега първо искам да кажа, че ние, Дом паметник Йордан Йовков, става на 40 години. И за нас също това е празник. Музеят ни е тържествено открит на 28 ноември, този месец, преди 40 години. И тогава е бил основният акцент в тържествата, посветени на 100 годишнината от рождението на писателя. С колегата
фондохранител Йорданка Славова, подготвихме летопис, който обхваща този 40 годишен период. Действително, летописът вече трябваше да е излязъл по предварителен план, но извън пандемията се случиха други така непредвидени обстоятелства, които забавиха изданието, но то е в издателството вече няколко месеца и до края на тази година вярваме, че ще излезе, т.е. книгата ще има с известно забавене. Тази година сега големи открития, трудно е да имаме такива претенции, че може да сме направили, но на мен какво ми беше интересно, тъй като, знаете, отбелязваме тук в Добрич, 80 години от подписването на Крайовския договор, опитах се да видя по какъв начин тогава 40-та година Йовковото име, Йовковата проза присъства в тези еуфорични дни на септември. И се оказа много интересно, че списание Златорог, списание Изкуство и критика, списание Отец Паиси, много литературни издания, включително и вестници, говорейки за това, че Доброжа е свободна, те я виждат през очите на Йовков и я представят чрез Йовковите образи. Албена ще скъса черната забрадка, пак ще отвори врати Анчимовския хан. Тази обвързаност на името и творчеството на Йовков с Доброжа са наистина изключително показателни и не случайно, клише е да, но го наричат певеца на Доброжа, точно защото от 14 книги, които е написал, 10 са книги за Доброжа, а в другите две има и творби за Доброжа, т.е. почти цялото му творчество е вдъхновено от Доброжа. Още нещо, аз не бях попадал на този факт, изключително се удивих. До такава степен Йовковото творчество провокира нашите писатели, нашите войски, че дори когато навлизат тук след 20 септември, това го пишат Ангел Караличев и Георги Константинов, двама от писателите, които се движат с войските, край днешните села Карапелит и Гешаново, правят възстановка на действията на Белия ескадрон и заснимат това нещо с киномашина. И всички тълкуват това събитие не толкова от историческа гледна точка. Да, казват горе-долу кой откъде е нападнал и как са се случили реалните действия, но всички си спомнят за Йовков и предавайки случилото се, го предават пак някак си пречупвайки го през Йовковото творчество. Това ми направи изключително силно впечатление и тая година, може би, тази връзка беше за мен новото, нещо, за което не съм си давала сметка досега. Къде остава Жеравна? Сега, много хубав въпрос, защото аз всъщност исках да благодаря на сливенския художник Дора Куршумова, автор, който последните години от живота си нарисува над 120 картини в Йовковата Жеравна и посветени на Йовковата Жеравна. Красиви картини, 50 от които са тук в нашето фоайе, в Дом паметник Йордан Йовков. Тези картини се продават, всеки, който проявява интерес, може не само да ги разгледа, но и да си купи от тях. И по-любопитното е, че Дора Куршумова е посочила конкретния пасаж от Йовковия текст, от Йовковата легенда, който я е вдъхновил, за да нарисува картината. Така че картината се продава с съответния цитат от Йовков и те са експонирани по този начин, за да се види връзката между слово и образ. За нас това също беше изключително интересно и ние се радваме, че до края на месец ноември изложбата все още ни гостува. Имах възможност да я видят много хора, защото тя беше наредена преди нашия официален празник за независимостта и преди Деня на Добрич. И стои вече повече от месец и половина. За нас е изключителна привилегия също, че на 1 октомври по покана на Историческия музей в град Генерал Тошево ние открихме своята фотодокументална пътуваща изложба Йордан Йовков в снимки и документи от държавните архиви, която е направена съвместно с Държавна агенция архиви и с финансовата подкрепа на курортния комплекс Албена. Имахме щастието да открием заедно с колегите,
които участваха в Националната научна конференция. И отново благодарим на наистина приятелите и съмишленниците от град Генерал Тошево и на директора на музея, госпожа Цветелина Христова. Не мога да не благодаря и на Столична библиотека. Столична библиотека се оказа едно от културните пространства на София, които изключително радушно приемат нашите изложби. Не просто ни позволяват да излагаме там свои обикновено фотодокументални експозиции, но напоследък те ни канят. И имаме покана още от края на миналата година, казаха, искаме поне два пъти да ни гостувате. Пролетното ни гостуване пропадна, но те решиха, че няма да се откажат от двете изложби, които заявиха. И сега Столична библиотека е обявила месец ноември за месец на Йовков. Да, официално откриване, така както си го представяхме и с наше присъствие, и с наши беседи за Йовков, не можа да се случи, но от 3 ноември вече наредена в изложбената зала на Столична библиотека нашата изложба «Пътуване из света на Йордан Йовков». До 15 ноември ще бъде експонирана тя. От 16 ноември ще бъде представена другата ни изложба «Йордан Йовков. Живот в словото» до края на месец ноември. Действително, на директора госпожа Цинзова, на госпожа Иванчева, госпожа Благоева, с които контактуваме, благодарим, защото това не е първата, това е поредната ни проява в Столична библиотека. Наистина смея да ги нарека и свои приятели, не само, че ние им гостуваме за четвърти път вече, но и те са ни гостували тук в Добрич. Онова, което е ориентирано към учениците, не трябва да го пропускаме. На 15 септември, за първи учебен ден, ги поздравихме с една мобилна игра, среща с Йовков. За тази цел те трябва да посетят Дом паметник Йордан Йовков, защото въпросите имат своите отговори в нашата експозиция. Има вече деца, които са ученици, които играха мобилната игра. Разбира се, тя е ориентирана и към възрастни, но виждаме, че основно децата се включват в нея. Сега, както сме обещали, на 9 ноември ще стартираме втората мобилна игра «Постъпките на Йовков», която пък иска да обхване външните градски пространства, в които откриваме знаци на паметта, свързани с Йовков. Вярваме, че тя ще предизвика интерес. Подозирам, че отново сред по-младите и сред учениците. Дали да не им подскажем? Не знам какво точно имате предвид, но... Стъпките по Йовковите места, в Добрич поне. По Йовковите места играта изисква от тях, показва им в каква посока да се движат и разбира се тръгват от нашата сграда, от Дом паметник Йордан Йовков, ще повървят до Йовкова къща, до църквата Свети Георги и трябва да открият тези интересни паметни знаци и да отговорят на някои въпроси или да се снимат, за да така завършат успешно. Софтуерът автоматично определя този, който има най-много точки и който се е справил най-бързо, така че в края на годината ще видим какво ще посочи софтуера и тези, които са начални места, ще получат издания и грамоти от нашия музей за това, че са се срещнали с Йовков в нашия музей или в градското пространство. И още нещо, което направихме за ученическата аудитория. Обявихме областен конкурс с Йовковата бяла лястовица. Благодарим на господин Красимир Кирилов, на областна управа, на госпожа Виржиния Георгиева за съдействието и разбира се на нашето жури Петранка Бошкова, поетеса, журналист, Виржиния Георгиева, която не така на длъжност връзки с обществеността в областна управа, но знаем, че също е дългогодишен журналист и нашия колега библиотекар Десислава Димова. Журито всъщност определи наградените в категория есе, разказ и мултимедийна презентация. Съжаляваме, че няма да се случи предвидената на 9 ноември церемония тук при нас, но ще обявим в нашата Facebook страница, в сайта на музея и чрез медиите, кои са наградените, като ще ги поканим да дойдат тук при нас, за да получат лично своите награди. Доктор Митева, ще ми се да завършим с една виртуална разходка и тук на този етаж на Дом паметник Йордан Йовков, поне с нещата, които са видими тук, витрините, кабинета.
Какво ще видят в кабинета за това? Да, това е все пак душата на една литературна експозиция, кабинета и книгите, защото това е музей за словото, музей за художествена литература. Кабинетът действително оригинален, който се съмнява, може да види издания от 70-те години, събрани съчинения на Йовков, и ще види същия този кабинет, сниман в дома на семейството на улица Леонардо да Винчи 15 в София. Изключително интересно е, че можем да покажем пишещата машина, бюрото на Йовков, копия от ръкописни страници, както и неговата лична библиотека, част от нея в витрините, друга част е тук по лавиците наредена. Това, поставили сме акцент специално тук върху българските класици. Ще видим Вазов, Яворов, Пенчо Славейков и сборник за народни умотворения, наука и книжнина. Аз съм говорила с внука на Йовков. Да, той е роден след смъртта на своя дядо, няма лични спомени, но това, което му е разказвала баба му, е, че единствената украса в кабинета е тази картина. Картината е нарисувана по снимка. Оригиналът е на художника Борис Денев. И на преден план е Йовковия баща Стефан, а отзад е тази къща, която те са притежавали в днешното село Йовково, някога Чифуткьой, на българо-румънската граница, която за жалост румънците опожаряват през 16-та година, когато нахлуват тук през Първата световна война. Така че тук можем да си представим този кът, тази част от дома на Йовков, в която той се осамотявал, за да работи. А знаем, че Йовков, след като създава собствено семейство, няма средства, за да си купи собствен дом. И дори в София той се мести от адрес на адрес, сменя 4 адреса, но винаги една от стаите в наетото жилище е приспособявана за кабинет. И изключително интелигентната, образована жена, съпруга на Йовков, Деспина Йовкова, се опитвала да създаде всички удобства и условия, за да може писателят да работи. И не трябва да забравяме наистина нейната роля. Човек, който като него обича красивото, обича уюта, е работил в условия, които са му помагали, благодарение на съпричастието, на помощта на Деспина Йовкова, завършила Софийския университет, за разлика от Йовков, с университетско образование, учила 2 години в Женева, владееща прекрасно френски език. Тази жена се отказала от собствените си амбиции, за да помогне за творческото развитие на Йовков. Стиховете на Йовков са още една неотворена страница, така да кажа. Много малко се знае за поета Йордан Йовков. Наскоро маестра Константина Петкова разказа как вие сте й помогнали да се докосне до тях, представили сте ги. Кажете ни и няколко думи за стиховете на Йовков. Да, ние имаме витрина, после може да я видим с творчеството на Йовков като поет, защото малцина знаят за този етап от неговата литературна работа. Всъщност най-напред той дебютира като писател с поезия през 1902 година и почти едно десетилетие до 11-та година той пише поезия, почти само поезия. Публикувал е около 33-4 стихотворения, което по обем е повече от Ботевата поезия. Сега въпросът е какво е качеството. Повечето от стихотворенията на Йовков имат претенция да са символистични. Той се опитва по някакъв начин да подражава на все по-модерния през първото десетилетие на 20 век символизъм. Но неговата собствена оценка е много сурова. Той казва, че творбите му, лирическите, са слаби и подражателни. И отказва на Христо Хаджиев, издателя на Хемус, който му предлага с късна дата да ги съберат в една стихосбирка. Той казва, в никакъв случай. Той вече е известен като белетрист, вече има своите награди, вече има своята публика и не желае неговата поезия да се събира след десетилетия, да се представя на едно място в книга пред публиката. И пред мен е стоял въпросът, тъй като авторските права, знаете,
вече са паднали. Няколко пъти сме си мислили дали да не съберем и издадем тези стихотворения и после се спираме и си казваме, ама той самия Йовков не е искал да бъдат издадени. И така в такива ситуации не знаем кое е по-добре. Дали да се направят публично достояние по-лесно да бъдат откриваеми, защото сега трябва да се ровим в стари издания от преди повече от 100 години или пък да се съобразим с волята на човек, който не е искал да бъдат издавани в книга. Наистина въпросът е сложен. И накрая, съвсем накрая, наистина, какво ли би казал мълчаливецът Йовков за днешното време, за маските, за мъката? Трудно е, няма как да говорим от името на Йовков. Вероятно би потърсил чрез текста би ни представил някакъв вариант за спасение. Спасенията най-вече са духовни и вярвам, че ако открием у себе си и у другите около нас, най-близките, онова, което е доброто, онова, което ни свързва, не ни разделя, това е една от формите на спасение, защото винаги е имало страдание, страх, смърт, но нека да повторим Йовков нещо, за което сме сигурни, че е казал. Над всичко стои любовта между хората. Моят град. Едно предаване за хората на Добрич.